Здравейте! За да гледате това видео означава, че вие сте си взели стартовия пакет от продуктите Fitline. И с това видео ще ви покажем точно как да ги използвате. За целта са ви нужни Basic, който е на сашета, Activize и Restorate. Какво правим? Сутрин, когато се събудим, ние си отваряме едно пакетче Basic. За целта ни трябва чаша с тайна вода, лъжичка. Ето така, виждате. Изсипвате си прахчето вътре във водата и го разтваряте. Това е така наречения сутрешен коктейл, който ви дава възможността да подготвите тялото с нужните витамини, фибри, пробиотици и пребиотици. Втория продукт, който добавяте, е Activize, който пък ви дава енергия. Дозировката е според вашите нужди. Аз лично предпочитам да си слагам поне по 3 лъжички сутрин, за да мога да съм достатъчно енергична през деня. Когато разбъркате добре, ето това е, което се получава, може вече да му се насладите.